През деня класическите музиканти са хора като нас. Но вечер... засвирят ли? Се превръщат в супергерои. Пренасят ни в други времена с музиката на велики композитори. Клод Дебюси е роден на 22 август 1862 година в град Сен-Жермен, Ан-Ле, близо до Париж. Родителите му са собственици на магазин за порцелан. Дебюси бил приет да учи в Парижката консерватория още 11 годишен. На 18 заминава за Русия при милионерката Надежда фон Мек, меценатка на Чайковски, която го наема за домашен пианист, което само по себе си е висока оценка за музикалната култура на Дебюси. Започва да пише творби по текстовете на Пол Верлен и Шарл Бодлер. С прелюда за оркестър Следобедът на един фавн, по едноименната поема на поета-символист Стефан Маларме, Дебюси привлича вниманието на всички музиканти, макар че самият той предпочитал повече компанията на поетите. Самият Стефан Маларме изразява възхищението си от музикалната трактовка на творбата му. Всички започват да се интересуват от Дебюси. Най-голямото си симфонично произведение «Морето» Дебюси написва след като преживява морска буря и започва с особено внимание да се вглежда в картините на художниците-импресионисти и на японския майстор на пейзажа Хокасай. В третата част на симфонията «Диалог на вятъра и морето» морето е бурно и страховито, а настроението мрачно и тревожно. Thank you.
Бурен е и личният живот на Дебюси. Жените се омагьосвали от загадъчната му личност и бързо се влюбвали в него. Докато преподавал в дома на руската милионерка Надеж да фон Мек, 18-годишният Дебюси се влюбва в дъщеря и Соня и веднага й поисква ръката. Мек скоропостижно охлажда страстите на младежа, уволнява го и открито му заявява, че е недостоен за наследницата й. По-късно Дебюси се запознава с младата блондинка Габриел Дюпон, която била силно влюбена в композитора и 10 години го издържала. Габриел разбира, че Дебюси не просто й е изневерявал през цялото време, а тайно се е сгодил за певицата Тереза Роджер. Годежът се разваля заради изневяра на Дебюси по време на общо турне на композитора и годеницата му в Брюксел. Предадена и все още влюбена, Габриел Дюпон посяга на живота си, но е спасена. След излизането й от болница, двамата с Дебюси подновяват връзката си, но в живота им постепенно навлиза приятелката на Габриел, Розали Таксие. Тъмнокоса красавица, работеща в малък парижки магазин, като продавачка и модел. По ирония на съдбата, първоначално тя давала вид, че не харесва Клод и дори критикувала приятелката си Габриел, че е заблудена в него. Докато не се оказало, че самата Розали е влюбена в Клод и двамата имат намерение да се женят. Оженили се без пукната пара. За сватбата, която била съпроводена от скромна закуска, Дебюси платил с парите от урок по пиано. Скоро, след сватбата им, издателят на Дебюси починал и той изпаднал в пълен банкрут. 4 години след сватбата с Розали, Дебюси започнал публично да се среща с Ема Бардак, певица и съпруга на богат банкер. На 14 юли 1904 година композиторът излязъл на сутрешна разходка и повече не се върнал у дома при съпругата си Розали. Няколко седмици по-късно тя научила от общи приятели, че Ема била напуснала съпруга си и двамата с Клод живеят заедно. Розали посяга на живота си точно като бившата си приятелка Габриел, като прави опит да се застреля. И също като Габриел бива спасена, но единият от куршумите останал в гърдите й, застрашавайки сърцето до края на живота й. Дебюси се развежда с Розали, Ема ражда дете от композитора, докато е още женена за банкера. По-късно успешно се развежда и се жени за Дебюси. Описва Ема като грозновата жена на средна възраст, но много интелигентна и грижовна съпруга. Тя е опора на Дебюси до смъртта му. Смъртта го застига по време на немските бомбардировки над Париж през Първата световна война на 25 март 1918 година. Дебюси остава в историята като основоположник на импресионизма в музиката. А самият той казва: «Опитвам се да намирам нови реалности. Глупаците наричат това импресионизъм». През деня класическите музиканти са хора като нас. Но вечер засвират ли? Се превръщат в супергерои. Пренасят ни в други времена с музиката на велики композитори. Класическите музиканти започват да свирят от 5-6 годишна възраст, даже и по-рано. Слушането на класическа музика по време на работа или учение засилва когнитивните умения и повишава нивата на концентрация. В училищата, където се обръща повече внимание на музикалното образование, учениците са с по-добри резултати. Свирането на музикален инструмент
едновременно развива лявото и дясното полукълбо на мозъка. Лявото полукълбо е свързано с математиката и езиците, а на дясното полукълбо дължим креативността. По тази причина музикантите са много добри при решаване на казуси. Справят се по-ефективно и креативно, както в академична, така и в социална среда. Имат развита финна моторика, а така също и изключително добра памет. Първо правило. За да изразим уважение към музикантите и музиката, на класически концерти се обличаме официално. Второ правило. Не говорим и не шумим, защото всеки звук може да разконцентрира музикантите и да попречи на публиката да се наслади на музиката. Трето правило. Не пляскаме между частите. Понякога едно изпълнение се състои от няколко части и не е прието да се ръкопляска в паузите между тях, защото ще нарушим емоцията и настроението, които музикантите са изградили до момента. Три основни правила, когато слушаме класически концерт.